Здравейте хора, аз съм Холифлейт и това е моят приятел по-точно. Най-накрая ще има клип на тунинг. Нека само да си извикам, защото ме мързи да ходя. Само да намеря. Дейти се казва. Тя е Бентли. И ето е колата. Точно пред нас. Ето я. И я спечелих от казиното, кефи ли? Добре. И сега хора ще ходим към агенцията, защото доколко аз знам, мога тази кола да направя бронирана. Я трик, че ще направя ли? Не. Сам лет направих на палачинник колата. Ти какво ще кажеш по въпрос? Така, нека да ходим. Пускай по-хубава музика. Така. Не ни спаси стълба. Нека да ходим. Аз имам още 120 000 до 2 милиона. Само ще отидем до нощния ми клуб да видим. Да знаете, между другото, не знам дали точно кога ще се качи клипа. Надявам се да е сега, като го направя веднага. Ще го кача. Да знаете, може би днес или тази седмица ще видите на една игра, ще направя клип. И се надявам да ви хареса. Играта е брутална. Просто парите си заслужават за нея. Няма да казвам каква е тайна. Ще я видите. Но ако искате по-скоро, или ако искате даже днес, лайк клакнете и ми напишете в коментарите каква друга кола да тунинговам. И ако го направите днес или утре, ще направя клип на новата игра. Но ако не го направите, по-натам ще имам. Да си знаете. Ето, стигнахме. Здрасти. И нека да влизаме, да съм събрани 250 бона. Така. Един момент. Така, нека да продължаваме.
34 000. Ами да се гледат работата. Не ми трябва толкова малко пари. Просто не си заслужава да ги взимам. Ако пък в крайен случай не стига, ама се надявам, защото бронировката ни е 150 000, бомби 100, картечницата там 100 и нещо. И 400 да не ни самонасочват. Еми това може да го пропуснем, защото на Rolls-Royce и това не съм го сложил и имам задача да го направя. Но изключвам. Преди малко се сетих. Нека ходим към агенцията. Да знаете, само моя приятел кара. Следвай малко. Да си знаете, ако кара по-бавно. Не, дай ти покажа. И вкарваме. И да я тонигуваме. Така. Така. Армора, задължително 26 неща. Да, бронировка. Яко, Ето така. Спирачките задължително. Бронята. Бъмпери по-точно да. Така. Така правиме. Отзаде. Така. Двигателя, да. Ауспусите. Ето такива. Решетката. Не е така грозно. Ще оставим стандартната. Капака. Какъв да бъде. Ето такъв. Пибитката няма да пипам все още. Това да ни насочват за 400 000. Нека ще го оставя на страна. Фаровете знаят откъде. Да, неони. Ливари. Това е яко. Също.
Това е ново, преди го нямаше. Нека цвят. $300,000. Много пари. Бомби, да. Какъв цвят да направим? Лилав. Женски ли ще? Женска ли ще? Не. Така нещо друго. Това е яко. Така ще направим. Кефи ли сте? Да. Много е яко. Да. Така. Да, сини. Вътре. Какъв цвят? Аз червено. Така я правиме. Покривът. Добре, ще сложим този. Нека да отидем на ливари и да изберем ливари. Такова? Да. Скъртове. Така. Спойлер. Така. Не, кликнала, няма да я правя. Даже няма да я пипам. Размислям състезателна. Турбо. Джанти. Отидем на трак. Тези. Стават. Нека видим на стрит. Всъщност ние ще сложим оффроуд, тъй като колата си е бронирана. Ето такива. Черното, така. Да не се пукат. Така син цвет. Прозорците. Така. 400,000 плащаме. И нека да видим за цвят, да видим дали този да го оставя. О, този цвет много отива.
Този става. Изглежда много. Да. Не. Оранжево ли е правилно? Да. Добре. Ей така. Да. Добре, ей така правим хора. Нека за неоните. Такъв цвят. И сме готови с колата. Много яко стана. Да. Ето я. И да, герой ми танцува. Забавлява се. Ето я. Да, масло е. Така, нека да ходим към арената. Да сложим някакви яки фарове. Тебе кефи ли те? Да. На мен. Оранжева кола нямам. Или имам, но съм забравила. Ето е картечката. А я да видим дали може да я самонасочваме. Я? Не, няма шанс. Идеално. И нека да влезем и да сложим някакви яки фарове. Много як. Да. What's it going to be? What can I do? И фаровете, нека да и бъдат такъв цвят. Този. Да. Ето такива фарове ще сложим. И точно ни остана хора да ги сложим на Ролс-Ройсът фарове. А и аз фарове. Да не самонасочваме. И мисля, че колата се получи жестока. Не как мислиш? И аз също така. Много яко. Нека да я видим. Да, отзад е яка просторна. И багажника лота отвлека през нощта, не е проблем. Или да те ограбя, е по-добре. И така. Ти мен ли ще стреляш?
Гангстер. От втората страна не са ми бронирани, за жалост. Не. Това е брутална кола. Много яко. Да. Бронирани са прозорци. И така, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, моля, абонирайте се, ако все още не сте, лайквайте, коментирайте. За да и направете това, което ви казах, за да има клип на новата игра. И да, ако не сте си я взели, аз я спечелих. Много съм късмет и пожелавам ви на вас късмет да я спечелите. То вече отдавна минало. Дано да сте спечелили. И бъде, че гледахте и от другия път, и обай от мен, и от него.